Апостол Петков беше най-страшният комитаджия, вездесъщ, замесен във всички революционни действия. Той бе от ония фантастични герои, които се явяват сред потъпканите народи през всичките полуварварски периоди на историята и чието подвизи са възпявани от народите. Легендарният воевода от Вардарска Македония Апостол Терзиев е роден на 6 май 1869 г. в село Бойница, Гевгелийско, стар хайдушки род. Без сериозно образование, първоначално той работи като кантонер по железопътната линия Солун-Скопие. През 1892 заради турските произволи в областта става хайдутин заедно с брат си Тамо и още трима техни другари. 5 години по-късно, през 1897, привлечен от Дамян Груев, апостол воевода влиза в редовете на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Успява бързо да изплете здрава революционна мрежа в Енидже Вардарско и Гевгелийско и става главен организационен воевода на организацията в областта. Апостол воевода е един от организаторите и активни участници в Илинденско-Преображенското въстание от 1903 година. Точно на Илинден 1903 неговата чета се обединява заедно с четите на Иван Карасовията от Енидже Вардарско и на Кръстю Асенов от Кукушкия край. Командваните от апостол воевода въстаници дават отпор на турските войски в няколко сражения. При едно от тях четниците му отблъскват дори неприятелската кавалерия. След потушаването на Илинденско-Преображенската епопея, воеводата продължава да действа в района на Енидже Вардарско. На 1 март 1905 г., издадени от овчари Арнаути, четите на апостол воевода и на Сава Михайлов са обградени от турска войска край село Смол. Сражението продължава близо 5 часа. Апостол воевода е ранен в петата и успява да се спаси заедно с още 5 души четници. Османското правителство решава, че апостол е убит и награждава всички участници в сражението от турска страна с медали, повишения и пари. След една седмица обаче валията на Солун получава писмо с печата на апостол воевода, в което той му съобщавал, че е оздравял от леката си рана. Чак след 4 години, когато натискът на гръцките андарти и на турската войска в Енидже Вардарско става неудържим, апостол воевода е принуден да напусне района. След Младотурската революция от 1908 година, апостол воевода отказва да излезе от нелегалност и едва след дълго уговаряне от страна на Кемал Паша, бъдещият Ататюрк, воеводата оставя оръжие. Но съвсем скоро е разочарован от политиката на младотурците и за да не бъде предателски убит, търси спасение в България. През 1910 година апостол е един от 5-мата воеводи, които влизат с чети в Македония. Освен него това са воеводите Ичко Димитров, Христо Чернопеев, Таня Николов и Въндо Гьошев. Славата на апостол воевода стига и до османската столица Цариград, където се носят най-невероятни слухове за страшния кубит. В очите на султан Абдулхамид II, апостол воевода започва да олицетворява цялата революционна организация и той лично изпраща емисари да преговарят с воеводата. Предлагат му 20 000 лири, за да се откаже от борбата. Но апостол воевода нито се отказва от борбата, нито вижда Македония свободна и обединена с България. Заедно с воеводите Георги Мочитанов, Касапчето и Васил Пувката, той загива край Енидже Вардарското село Куршари на 2 август 1911. Две са версиите за смъртта му.
Според едната, воеводите са предадени от българин и загиват в сражение с турската жандармерия. Според другата, десетарят от неговата чета, Тодор Чифтеот, ги отравя. Така загива воеводата, който цели 14 години е истински защитник на българите в Македония, възпят в народните песни като Емидже Вардарското слънце.